Здравейте всички, аз съм един от братата в този канал. И днес ще започна, това ще ми бъде първият епизод от проектите Surgeon Simulator 2013. Това вече не е стара игра, но според мен още хора я гледат и с това реших да я снимам. И ми харесва, защото, нали, все пак си доктор и правиш операции. И ако човек иска така, нали, ако иска, например, да стане доктор, тази игра може да му помогне, мисля. Не, аз така мисля. И май държа носа на човека. Така. Добре. Взимаме триона. Трион, моля. Сестра прави разред. Супер. Надрусан съм. Хвани го. Значи можеш. Да го хванеш. Добре, сестра прави разрез. Опс. Разрез. Супер, първи разрез е готов. Значи мен няма да рече пиян. Не. Ако някой от колегите каже, че си пиян, значи е против моето обучение. Вижте колко добре правя операцията и съм почти готов с премахването на гръдния кош. Така, тази инжекция, която ме ободе, с нея ще оправим нещата. Така. Тихо. Не, добре, с нея спираме кръво оттока. Спираме оттока на кръвта. Така. И сега махаме белия. Един от белите. Махам един от белите дробове. Успешно. Добре. Без жертви. Така. И другия. Едно. Две. Можеш сега. Така. Не искаш, а? Сега ще искаш. О, не! Белия дроп. Добре, трион, не да го докосвам. Махни се. Така, сега това е бъбрик. Този бъбрик как да го вземем сега? Доста е трудно така. От първият ми опит попаднаха на тъпата, на много тъпата инжекция. Супер, с бъбрика заседна. Добре, нищо ми няма на човека, само да мога да напипам този бъбрик. И колко странно звучи. Успяхме. Така. Сега. Махаме сърцето. Но първо ми се струва, че стомаха. Или може би ще се окаже, че трябва да го нарежа. Да отрежа това. Така, тук имам инструменти за тази работа. Но... чакай! Майко, какво съм пил? Да запиша. Никога не да и пие нищо преди операция. Така. Опа. Ето, това исках да направя. Трябва да... Опа. What? И сега това да дръпна. Ето го, сърцето, което трябва да сложа. Така. Добре. Важното е, че този е жив пациент, така че вземи тази ножица. Вземи я!
Абсолютно ще мога да видя. Чакайте сега, така. Къде има още една ножица? Бъбрек, ако обичаш. Го направих. Нищо няма. Така. Боже, колко е трудно. Махни се! Махни се! Махни се! Идеално. Идеално. Няма що. Хвани го! Аха! Знаете ли го? Взимам... Само да го... Хвана. Успяхме. Готово е. О, не! Махни се. Добре. Той губи кръв. Което при моя операция много често се очаква. Правилно спинцовка ли? Не мога да видя. Не мога да ги взема. Не мога да ги взема. До там сме. Сега явно нямам спринцовката, с която да спрем кръвта. Която много би ни помогна в този момент. Но явно не. Ще я продължим сами. Не мога да разбера защо се на ръка. Защо се на ръка спра операцията? Пробвай се да хванеш тъпто сърце! Сърце! Сърцето. Не сме го хванали. Добре, мисля, че сега... Искам да кажа сега. Искам да кажа сега. Точно сега. Сега. Мисля, че сега ще стане, само да си вкарам ръката вътре. Сега ще успея. Сега напълно съм съгласен, че сега ще успея. Горкички. Радвай се, че аз те лекувам, а не някой скапаняк, който не си знае работата. Разбра ли? Хайя! Опа! Хайя! Разбираш ли това? Този знак, разбираш ли го? Това трябва да се научиш, че когато доктор работи, не трябва да бъде... Не трябва никой нищо всъщност да го разсейва. Схвана ли го? Схвана го, нали? Добре. Така че не дей ми се отваряй, мазник. Разбрали ме? Разбрали ме? Кепаса, разбрали ме, кепаса. Добре. Няма се представя, го казах. Да ти имам сърцето. Какво е това сърце да ти имаш ти, момче? Да ти имам сърцето и стомаха. Каква е тази кръвоносна система? Какво ще кажеш да се мръднеш? Какво ще кажеш да си мръднеш тъпия стомах? Ще ми бъде много приятно, ако си мръднеш стомах. Знаеш ли, го взимай сърцето и го слагай. Явно не работи така. Добре. Така. Супер. Идеално. Сега как очакваш да го взема? Дай скалпел. Така. Добре.
Бързо! Той не диша! Тиша! Обаче не за дълго. Добре. Явно ще ми караш да взимам голямата работа, а? И се скалпел. Опа. Ставам за доктор. Ако иска да уби някой, да ми звъннат. Колко време вече става? Така не се работи. Не разбрахте ли? Така не се работи. Не се! Работи! Нещо стана! Хванах ли нещо? Или се заклещих? Заклещих. Мисля, че ще успея само да те хвана. Не става абсолютно нищо. Защото абсолютно нищо не виждам. Защо? Защо не си мръднеш стомаха? Погледни ме! Погледни ме като ти говоря и докато ти правя операцията. Разбрали ме? Разбрали ме? Добре. Сестра, как да извада това тъпо сърце? Еми, докторе! Няма, докторе! Сам ще го направя! Неблагодарно. Заклещих се. Обаче се отклещих. Какво ще кажеш да се освободиш? Така, от тук надолу хващаш сърцето се някак и го изваждаш и просто служи другото сърце. Какво ще кажеш? Ще съм ти много благодарен. И нещо направих тук, дърпам това, наляво, надясно, наляво, надясно. Голям ергенски запой съм имал, щом не мога да се оправя още. Да се търся. Какво ще кажеш? Да. Ще те халосам. Ще те халосам, разбрали ме? Разбрали ме? Опа. Извинявай, че те халосах. Ще те халосам още веднъж, ако не направиш това, което ти казах. Разбрали ме? Разбрали ме? Ще те халосам. Явно няма да стане. Какво ще каже да си махнеш тъпото сърце сам ли? Как да ти го кажа сега? По-нежно. Какво е това сърце сега? Още малко. Това е кукула. Сега от тук ще успея. Ще стане, Ще стане, Ще стане ли? Според теб ще стане, така ли? И се надяваш да стане. Ако се умнеш тъпия стомах и сърцето някак си успееш да ми го дадеш, ще стане, прав си. Ама вече е късно май за тебе, младеж. Чакай, нещо става. И при това мисля, че е добро. За първи път, от както започнах да играя тази игра, май ще стане нещо хубаво. Само се надявам. Няма никога да стане нещо хубаво. И абсолютно нищо. Така. Трябва да се прегледам дрогата, която пия, защото май е твърде силно. Така. Хванах нещо. Исках да кажа хванах нещо. Исках да кажа хванах нещо. Исках да кажа, че хванах нещо. Да. Примерно сега няма да хвана абсолютно нищо. Видяхте ли? Нищо! Сега успя обаче начинът. Чакай. Проби сърцето. Проби. Всичко, сърцето. Мисля, че успях. Мисля, че се хванах какво трябва да се направи.
Мисля, че успях. Само да не се окаже, че много мисля. Бързо изведи силното сърце. Айде бе! Ти просто ли силна една? Ти се баш. А и Въй. Нати. Дай да хвана нещо. Дръжа още части. Тук така. Капиляри, вени, всичко отиде. И да кажа само вени. Вени и артерии. Аз разбирам надолу от сърцето. Разбирам, че той умря. Еми... За малко. Горкички. Горкия. Беше толкова тъп. Като мен. Горкички. Просто се чувствах. Изгубих го. Следващия. Чао. Можем. Този път няма да позволим на човека да умре. Извинете, обаче още не съм си търсил от миналото действие, в което той умря. Същия. Различен не ми пука. Няма да го позволя пак. Защото се пак аз правя операцията. И се заклещих. Искам да видя нещо. Не мога ли? Шабум. Нищо. Добре. Сестра, махни го! Извинете, докторе, трябва да се извиняваш. За нищо не ставаш. Така. Добре. Така, хващаме. И тук така. И тук ще успея. И аз си го знаех в самото начало, защото аз съм лицензиран доктор вече. Оставих няколко човека да умрат, но това е само тъпа подробност, която не трябва да показва на хората колко съм зле, защото аз съм много добър лекар и съм 100% сигурен, че този човек ще оцелее, защото все пак аз му правя операцията, не някой, който за нищо не става. Обаче мисля, че е време за това, за инжекция, и да кажа инжекцията, не чашата, защото мисля, че с чашата няма да успея да го излекувам. Ах, да ти... така, нищо ти няма. Казах ти, че нищо ти няма. Разбрали ме? Дали нищо ти няма? Чакай. Дали нищо ти няма? Играме се, бе. Да, така е. Айде. Спи си. Така. Излете, сетих се за миналия случай. 15 минути се борих за живота му. И този е благодарен да оцеля. Редица докторски грешки имаше на това на страна. Той ми даде да го спаса, ако беше дал по-добре. О, боже мой. Този много кърви миналия беше по-слаб. Можеш кажеш? Така. Нищо си няма. Абсолютно нищо си няма. Видя ли? Супер си. Обаче тук не се хванах на тази тъпа инжекция, която миналия път. Не искам. Давай. Успявам. Идеално. Вот. Добре,
Иде. Сега вземе гръдния кош. Слагаме на страна. Така. Опа, иска да кажа така. Иска да кажа така. Може би... Иска да кажа... Може би искаш така. Да, ето така искаш, окей. Другия път да знам. Този бъбрек ти пречи. Или нямаш нужда от него, видя ли? Извади го с белия тигър. По-добър лекар къде ще намериш? Освен мен. Няма други като мен. Защото все пак съм аз. Най-добрият лекар, доктор. Умрял един човек сега. Тъпите медии. Какво преувеличават? Добре, часовника ми падна. Не мога да разбера защо ми е той, но явно са направили за по-реалистично. Сега какво ще кажеш да отрежеш този капиляр и тази вена? Добре, капиляр, вена, всичко. Боже мой! Много кръв! Инжекция, чакай! Инжекцията идва! Успях! What? Инжекцията се... Извинете ме, но инжекцията... Да нямаш нужда от белия дроб. Да се притеснява. Сестра, кажете на жена му да не се притеснява. Все пак е в мои ръце. Успех! Сега го извади. Само да стои, да го извади също. Какво ще кажеш да го извадиш сърцето сега? Така и така започнал да правиш простоти. Какво ще кажеш да го извадиш? Ще бъде идеално. Идеален си, бе. Само не върху инжекцията. Почти. Сега съм казал на сестрите, не почиствам аз. И хаблум. Искам да кажа. Айде, бе. Нали го направихме? Какво излиза от мен? Супер! Сърцето му заседна. Но важното е, че успях горе-долу. Много проблем е. Горе-долу! Сега път това сърце не иска да влиза. Това сърце преди малко не искаше да излиза, сега път това не иска да влиза. Онова излезе. И ти сега ще влезеш. С каквото и да минаш, ще влезеш. Разбрали ме? Казах ти, че ме нервиш. Колко пъти ти кажа, че ми писна от тебе. Тъпо сърце. Кой е дал донор? С! Четвърка! Оу! Супер! Успях! Нати! Знаех си, че ще бъде жив. Добре, хора, това всичко от мен за този епизод. Много благодаря, че ме гледахте. Това ще ми е първи епизод от поредицата Surgeon Simulator. Ще спробвам до края на следващата седмица
ще се пробвам, не казвам 100%, ще се пробвам да я довърша. Ако имате някакви предложения за игри, моля, кажете ми ги, защото просто сега съм зациклил с игрите, коя да си сваля. И може да очаквате FNAF, Five Nights at Freddy's първата версия. Знам, че вече е късно, нали, 2 години, 3 минаха, откакто е създадено 2. Но пак ще играя, защото и очаквайте много писъци. Това е 100% сигурно. От мен писъци много, ама много. И пак искам пак да кажа много благодаря, че ме гледахте и предложете някакви други игри, нали, аз имам много. И ако имате някои предпочитания, моля, кажете ми ги. Много благодаря, че бяхте с мен. Ако сте харесали клипа, моля, дайте му един лайк и се абонирайте за много още. Това е всичко от мен за този епизод. Чао, чао!